Днес бих искал да отворите Библиите си заедно с мен на Евангелието според Марк. Евангелието според Марк. Разбира се, говорим за ритъма на Бог. Кажи божествен ритъм. Говорим си за еквилибриум. Говорим си за това как да нямаме просто един добър момент с Бог или един сезон на благословение, а да живеем по преписанието на Божието Слово, което казва от слава в слава и от сила в сила. Кажи от слава в слава. Кажи го силно. От слава в слава. И от сила в сила. Кажи, това е плана на Бог за мен. Сега, защо не се опитваш да го проповядваш на човека до теб? Бутни го малко, погледни го в очите и му кажи, от слава в слава. От сила в сила. Кажи му, това е плана на Бог за теб. Защо на ръкопляскаш, ако вярваш за това? Хайде! Знам, че е рано в проповедта, но мисля, че има пример, причина да ръкопляскаш. Марк 4 глава, от 35 стих надолу четем, и там се казва: и в същия ден, когато се звечери, Исус им каза да минем на отвъдната страна. Един от любимите ми пасажи в Евангелията. И като разпусна народа, като разпуснаха народа, взеха го със себе си в ладията, тъй както бе. Имаше и други ладии с него. И вдигна се голяма буря. И вълните връхлетяха в ладията. Така че тя вече се пълнеше с вода. А той беше в задната част, заспал на възглавница. А те го събуждат и му казват: Учителю, нима не те е грижа, че загиваме. А той като се събуди и смъмри вятъра и рече на езерото: Мълчи, утихни. И вятърът престана и настана голяма тишина. Можеш да дадеш на материалния свят само това, което е твоето духовно състояние. И рече им: защо сте тъй страхливи? Още ли нямате вяра? Вместо да повярват, голям страх ги обзе. И те си казваха един на друг: кой е този, че и вятърът, и езерото му се покоряват? Днес ви преподавам едно послание, което съм нарекал: да почиваш в бурята, изкуството на вярата. Евангелиста Марк ни разказва за един нормален ден с Исус. А в един нормален ден с Исус, слепите проглеждат. В един нормален ден с Исус, куците прохождат. В един нормален ден с Исус, мнозинства се събират, за да чуят неговите думи до такава степен, че няма къде да ги събереш. Както и днес. Затова имаме втора глобална служба. Куците ходят, слепите виждат и на бедните не се проповядва бедност, а се проповядва царство. Един нормален ден с Исус. Когато изследвам живота на Спасителя, за мен едно от най-изумителните неща е ритъма. Кажи ритъм. Изумен съм от това как той се умя за 3 години, 3 години и половина, буквално да трансформира човешката история до такава степен, че ние да делим летоброенето на преди Христа и след Христа. Служението на Исус не е било 30 години, половин век, тук ли сте днес? Служението на Исус не се е случило във време, в което технологиите
са му позволявали да проповядва, както днес, над 55 държави ще се включат на живо в това богослужение и хиляди хора ще слушат след това проповедта. Христос нямаше тези инструменти, които ние имаме днес. И не е ли изумително, че без съвременните инструменти той трансформира света и продължава да трансформира дори съвременния свят. За 3 години и половина Христос постигна толкова, колкото никой друг човек в историята не е постигал. И той сложи заключението на своето служение и най-велико постижение, за да може просто да ни уауне допълнително, тук ли сте днес, да ни шокира допълнително. Той сложи най-голямата работа, която свърши, не в 3 години и половина, а в 3 дни. За 3 дни, в които даже не беше активен в материалния свят. Не сте тук днес. Той промени завинаги курса на духовния и материалния свят. Това би следвало да ни учи нещо като християни за това как ние трябва да живеем. Какъв е ритъма, който ние трябва да следваме. Когато започнахме църквата, минавахме през толкова много атаки, кажи атаки. Битки, кажи битки. Бури, кажи бури. Аз имам чувството, че всеки ден имах нова буря. Колко от вас са били в такъв сезон на живота си? Да ви кажа една друга проповед, която не е тази проповед, ама винаги отива на всяка проповед. Силно изпитание дава мощно помазание. Що не го кажеш? Силно изпитание дава мощно помазание. Трябваше да си проповядвам тази проповед всеки Божи ден. Че Исус им каза, идете на отвъдната страна, което означава Исус ни призвава на следващото ниво с Него. Някой от вас днес Исус ви призвава на следващото ниво във вашата кариера. Някой от вас днес Исус ви призвава на следващото ниво във вашето служение. Някой от вас днес Исус ви призвава на следващото ниво за цялата кръвна линия, която представлявате. Той ви призовава да отидете на ниво, на което никой от вашите предци не е бил. Исус проповядва днес от този амвон и той казва на някой под звука на моя глас, ела с мен на отвъдната страна. Ела с мен на следващото ниво. О, ако ръкопляскаш, ръкопляскаш, че. Сега. Винаги започва с призив, кажи призив. После има проблем, кажи проблем. След това трябва да има пробив, кажи пробив. И след това трябва да има ново помазание, кажи помазание. И чередите са с път, за да запомниш. Когато призива дойде, ни вълнува. Така ли е? Усещаш Бог. Привличането му. Може би си бил в сух сезон в твоя живот, но след тази проповед се събуждаш сутрин и искаш да четеш Библията отново. Бог те привлича. Седмицата ти върви, вечер при да си легнеш, усещаш, че искаш да се помолиш. Какво се случва? Исус ти казва, време е за отвъдната страна. Включваш се на службата в сряда. Време за отвъдната страна. Ставаш по-гладен, по-жаден. Исус те привлича. Той те зове. Призив. И всеки път, когато Исус те призовава по-близо, всеки път, когато Исус те призовава в следващото измерение, веднага идва бурята. И знаете ли, това е свръхестествена буря, защото ако четете внимателно как го е написал, Марк се опитва да ни помогне. Мисля, че е знаел, че няма сме много грамотни да разберем какво казва. Но Марк се опитва да ни помогне и казва, бурята и вълните се устремиха срещу ладията. Сега, тук не говорим за някаква нормална буря, която е просто бурята е навсякъде. Не. Бурята е срещу теб.
Ще се пробвам да проповядвам на някой, който разбира. Има един пасаж в Божието Слово, когато Яков стана Израел и минаваше през всички тия проблеми. Умре му жената, после сина му изчезна, после другия му син го отвлякоха. Той не знае, че всъщност Йосиф е жив и изглежда като че губи и губи и губи и губи и губи. И един ден, когато за пореден път синовете му идват и казват лоша новина, Библията казва, че сърцето му натежа. Той казва, искате да вкарате белите ми коси в гроба с мъка. И плака пред Бог и каза, Господи, всички тези неща са срещу мен. Чувствал ли се някога, като че всички тези неща са срещу мен? Става нещо там, но е срещу теб. Случва се нещо там, но е срещу теб. В Инстаграм идва нещо срещу теб. Звъни ти телефона, пак е нещо срещу теб. Детето ти откачи и пак отново е свързано с теб. Се прибираш и кружките, разбира се, горят точно тогава, защото всички тези неща са срещу. Внимавай какво правиш в моментите, в които имаш толкова много битки и проблеми. Защото тенденцията е тези битки и проблеми да бъдат предшественика на следващото помазание в твоя живот. Всъщност Бог допусна цялата тази мъка да удари живота на Израел, защото искаше да го заведе в Египет. Целта на Бог беше да вземе тези 70 човека и от тях да направи народ над 3 милиона. Всеки път, когато Исус те призовава на следващото ниво, дявола се мобилизира срещу теб. Но това не трябва да те плаши. Не трябва да те плаши битката, не трябва да те плаши бурята, докато Исус е в твоята лодка. Ще ви заведа на неделно училище след малко. Ако продължавате така, в училище, в неделно училище пеехме една песен, имаше даже танц. Щом Исус е в моята лодка, аз съм весел в бурята, весел в бурята. Весел в бурята. Да, обаче в момента, в който ти се спука гумата, и те се кратат, хайде хора, опитвам се да проповядвам, и детето ти има някаква алергия и не знаеш към какво е алергично, тогава става трудно да си пееш, Том Исус е в моята лодка, аз съм весел в бурята. Или може би се опитваш да си го пееш, ама си го пееш с друг тон. Що ми се в моята лодка, весел в бурята. Искам да убия някой. Весел в бурята, се в бурята. Цялата буря беше срещу тях и започна да пълни ладята им с вода. Цялата буря беше срещу тях. Израел каза, всички тези неща са се строи срещу мен. Исус Навин застана, мога ли да проповядвам Божие Слово, пред тези огромни стени и започна да мисли сега, какво трябва да направим, за да ги съборим тези стени? Чуй ме, призива предизвиква проблема. Проблема е битката. И клопката на дявола е да те вкара до толкова в битката, че да не намериш почивка от битката. Той знае, че не може да те бие, затова просто иска да те преумори. Същото нещо се случи в живота на Давид. Библията казва, имаше непрестанни битки от всяка страна. Когато Бог каже, че ти ще бъдеш някой с него, когато Бог каже, че ще направи нещо в твоето семейство, започват непрестанни битки от всяка страна. Бил ли си в ситуация, в която идва призива и след това идва проблема? Идва призива да даваш и след това идват проблемите с финансите ти. Идва призива да вярваш за изцеления и след това се разболяваш. И идва призива, че ти ще бъдеш първият човек в твоето семейство, който ще премине от кредити и дългове към това да дава назаем, а не да взема назаем. И точно тогава се оказва, че имаш някаква голяма сметка неплатен. Дявола работи за да насочи твоето внимание към бурята.
Дявол работи, за да държи твоето внимание в битката. Дявол работи, за да можеш да фокусираш на всички тези неща, които не се получават. Да бъдеш като Израел, който казва, всички тези неща са срещу мен. Докато ти приемаш духовните ти битки лично, все още си незрял във вярата. Тоест ти не си разбрал, че аз не минавам през тази битка просто заради мен. Аз минавам през тази битка заради всички, на които ще послужа. Заради всички, чието животи ще променя. Божия план за теб е по-голям от теб самия, което означава, че битката ти подсказва размера на твоя потенциал. Ако имаш квартално помазание, ще имаш квартални проблеми. Ако имаш помазание за града, ще имаш проблеми на ниво град. Ако имаш регионално помазание, ще имаш регионални проблеми. И ако имаш световно помазание, ще имаш световни проблеми. Проблема ти подсказва размера на твоето помазание. Дявола нямаше да изпраща цяла такава армада срещу теб, ако смяташе, че всъщност ти си чак толкова незначителен, колкото иска да мислиш, че си. Не, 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 не. Той знае за Божия дар върху теб. Той знае за Божия потенциал върху теб. Той знае. Имаше много други лодки там. Но една лодка предвижваше Исус. И върху тази лодка се устреми бурята. Срещу тази лодка се устреми бурята. Ще ви проповядвам това, докато съм жив, защото ви пази и е полезно за вас да го знаете. Битката не показва, че Бог не е с теб. Битката ти доказва, че Бог вярва в теб. Бог толкова е сметнал, че ти си силен. Господ толкова е сметнал, че ти можеш. Господ толкова много е заложил вътре в теб, че той казва, а, този ли, Мариан ли? А, той ще се справи с това спокойно. Пускайте го. Доверието на Бог в Йов беше причината да даде разрешение на Луцифер да атакува живота му. Бог знаеше, а, този ли? Този, изами му всичко, той пак ще вярва в мен. Разболей го, той пак ще ме хвали. Разбираш ли какво ти проповядвам днес? Разбираш ли какво ти казва Бог днес? Разбираш ли словото, което е изпратено към теб днес? Исус ме е изпратил да ти кажа, че размера на твоя проблем всъщност ти показва размера на твоя потенциал и помазание. И ти показва размера на Божието доверие в теб. Че Господ смята, че ще се справиш. Господ смята, че ще успееш. Господ смята, че ти можеш. О, ако ръкопляскаш, ръкопляскай като че вярваш. Ако викаш, викай като че не само отнемаш телевизионно време. Хайде, хора! Когато Бог допусна това дете да се разболее, той знаеше, че ти ще вярваш за изцеление. Когато Бог допусна да те съкратят, той знаеше, че ти имаш вяра за снабдяване. Когато Бог допусна да минеш през цялата тази битка, той знаеше, че вътре в теб вече е заложил достатъчно духовна мощ. О, аз проповядвам, вие не сте тук днес. Бутни човека до те му кажи, Господ явно много вярва в теб. Що ме допуснал да минаваш през тази битка? Но ето какъв е трапа на дявола. Той работи, за да вкара твоето внимание до такава степен в проблемите и битките, че да пропуснеш кой е с теб в битките. Затова в един момент Исус Христос, Бог Слово, в превъплъщение се яви на Исус Навин. И когато Исус Навин видя Исус като превъплъщение, преди да съборят ерихонските стени, Библията ни казва, че той му каза, представете си го сега, Исус Христос се явява тук. И аз си вада меча. Вижте ме, гледате ли ме? Стои и казвам, леле, какви битки, какви проблеми, леле, тие дяволи, какви големи стени, мале, как ще се справим с всичко това. Исус Христос идва. И аз си вада меча. И казвам, ти от нас ли си или от враговете? Нищо няма да замъгли твоето духовно разпознаване повече от умората.
5 часа сън или по-малко от 5 часа сън увеличава шанса от автомобилна катастрофа с над 300%. По-малко от 4 часа сън увеличава възможността да преживееш инцидент с над 1000%. Не сте тук днес. Така че дявола знае, просто трябва този човек да го умориме. Защото не си себе си, когато си уморен. Нямаш правилна преценка, когато си изтощен. Исус Навин толкова беше ангажиран с битките, че нямаше време да почива и в един момент Господ му се явява и той пита: Господ, ти от нас ли си или от другите? Внимавай много, защото когато минаваш през битка в живота ти, Господ ще понякога си помислиш, че той ти е враг. Много бебета християни може да кажат: а, обиден съм на Господ. Ей, ти си обиден на Господ. Има хора днес, слушат тази проповед, те са обидени на Господ. Как, по каква система точно искам да те питам? Ти ще се обидиш на Господ. Мога ли да те питам? И като се обидиш на Господ, какво ще постигнеш? Преди години един мой приятел, слагам кавички, идва супер арогантно, ми показва, виж, ми показва татуса си. Татуса му пише: God is dead. Бог е мъртъв. Той ми, какво мислиш? Той беше обиден на Бог. Аз му казвам: чуй, трябва да си много задръстен, за да си направиш перманентна татуировка за някой, който според теб не съществува. А, изисква се висша идиотщина. Мога ли да проповядвам? Изисква се някаква висша малумност, за да си сложиш татус. Няма Бог. Библията казва: Всевишния седи в небето и се хили. Той се разсърди. Все едно сина ми Максим, като би се разлика. Аз се скъсвам от смях. В проблемите ти понякога можеш да си помислиш, че Бог е врагът ти. Бог не е врагът ти, Бог е с теб. Просто ти си вече толкова изморен и толкова преработен и толкова фокусираш на проблема и на битката, през която минаваш, че в проблема, в битката и Бог ти изглежда като проблем. Исус Навин му казва: от нас ли си или срещу другите? Защото когато ти си изморен, ти не можеш да бъдеш балансиран. Ти не можеш да бъдеш нормален човек. Ти си или ще те трепам, или си ми брат. От нас ли си, казва, или от врага? И любимия ми отговор, готови ли сте? Исус му каза така: не. Чакай сега. Как отговаряш на не с този въпрос? А, Бог е. В друга проповед е това. Не. От нас ли си или от другите? Не. Затова ви казвам в някои проповеди: българския ми не е развален, просто откровението ви е бавно. Не. Но аз съм предводителя на небесното войнство. Събуй обувките си. Защото мястото, на което стъпваш, е свято. Тоест, дявола иска да те вземе от святото място в мястото на битка преждевременно. Защото ако ти не си прекарал достатъчно време в святото място, ти ще изгубиш в мястото на битката. Затова всеки път, когато Господ те вика на следващото ниво и дойде битката, преди да скачаш да се бори с битката, влез в святото място.
Като Исус си легна, трябваше и те да си легнат. Започнахме църквата, казах ви, и почнаха тия битки и тия проблеми. И един ден се молих и Бог ми каза: синко, време е да живееш това, което проповядваш. Викам: кое проповядвам? Силно изпитание дава мощно помазание. Викам: окей, явно трябва да чета този пасаж. Почнах да чета. Исус спеше в бурята. И казах на пастор Тери: окей, заминаваме. И тя казва: смисъл? Къде заминаваме? Викам: на морето. Какво ще правим? Викам: отиваме на почивка. И тя: ама имаме това. Имаме този проблем. Имаме конференция. Трябва да направим това. Тук гасиме 5 пожара. Смисъл, сега? Точно ли е времето? Това ли е времето? И казвам: о, сега е най-доброто време. Защото сега, чуйте ме, не ви преподавам да абдикирате. Преподавам ви духовна стратегия. Отиваме там за 2-3 дни, спираме всички телефони, молиме се, и ако е края на света, поне сме били на хубава локация. И изведнъж виждаш как нещата започват да се подреждат. Или дори нещата не се подреждат, ти се подреждаш отвътре. И когато ти си подреден отвътре, ти имаш силата да се справиш с нещата отвън. Единственият в лодката, който можеше да говори на обстоятелствата и да ги промени, беше онзи, който не беше афектиран от обстоятелствата. Не знам дали сте тук днес. Те отидоха при него и казаха думите, които се и ти казваш, когато имаш проблеми. Господи, не ти ли пука за нас? Господи, не ти ли пука какво минавам? Господи, не виждаш ли какви битки имам? И Господ ти казва: вместо ти да ми казваш аз да виждам теб, започни ти да виждаш мен. Къде съм? Легнал съм на възглавница и спа. Прави като мен. Не сте тук днес. Почини си преди битката. Защото тази битка, която минаваш сега в момента, мога ли да ви, наистина да ви шокирам за добро утро, за топър след обед? Шок, готови ли си за шок? Тази битка, която ти мислиш, че най-голямата битка в момента, това ти е репетицията. Писа ми преди време една пророчица, казва: какво прави, синко, как сте, липсвате ни, елате, посетете ни, да, викам: добре сме, викам: има битки, но има и победи, тук се бориме с разни неща. И тя ми пише: а, борите се, вика, ти ги ядеш тия битки за закуска. Ти, вика, репетираше върху тях. Това е начин на мислене. Казах, че това е начин на мислене. Това е начин на мислене, който казва: аз съм си отпочинал в Бог. Идвайте вълни, идвайте бури, идвайте проблеми, няма проблем. Аз съм отпочинал в Бог. Когато си починал в Бог, ти имаш властта и силата да се справиш с абсолютно всяка духовна съпротива, която може да се изправи срещу теб. Единствената опасност е да си преуморен, когато дойде проблема. А би трябвало да ръкопляскате тук. Понеже стана много проповед, а исках да е повече поучение. Водите ли си записки, или? Говориме за този принцип на почивката. И наричам го принцип пак, защото като започнах да използвам думата събота, веднага религиозифицираните се появиха в коментарите. Това не е богословски дебат. Не сте на такова ниво. Има закон. Не знам дали сте тук днес. Има нещо, което наричаме закон. Има нещо, което обаче също така наричаме благодат.
Не знам дали ме следвате внимателно. Самата благодат е виш духовен закон. Какво е закон? Закон е тръгваш сега от балкона да скачаш и тръгваш надолу, не тръгваш нагоре. Какво е благодат? Благодат е тръгваш да излизаш от балкона и тръгваш нагоре вместо надолу. Ние не сме под закон, ние сме под благодат. О, ако ръкопляскаш, ръкопляскаш, че наистина вярвам. Винаги ще има такива, които ще се опитат дори и нещата, които са по благодат, да ги вкарат по закон или да ги направят да изглеждат, че е като че е заради дела. Не знам дали ме следвате внимателно. Да, слава на Бог за всичко, което е направил в църквата. Ние защото се молим много. А, знаете ли, има църкви, които се молят повече от нас. И пак не са толкова големи. Не сте тук днес. Не казвам в момента за молитвата, просто казвам за благодата. Супер сила. Казах, че е супер сила. Има сила, има и супер сила. Има сила, има и свръхестествена сила. Има помазание, има и свръхпомазание. Това е дар. Благодат значи дар. Проклет е всеки, който взима кредит за дар, който Бог му е дал. Затова гордостта е толкова пагубна, защото някой Бог му е дал дар да пее. Той си мисли, че е голямата работа. Глупак. Той си мисли, аз съм звезда, аз съм уникален, аз съм заслужавам повече. Нищо не заслужаваш. Родил си се с това. Нарича се благодат. Стана тихо в тази църква. Това е дар. Когато ти вземеш кредит за нещо, което ти е дадено по благодат, има две неща, които ще се случат. Освен, че ще отидеш в ада. А, тази църква, Боже, тази църква. Тази църква слуша някакви солидни думи. Седмица след седмица казвам някакви неща, които са супер конфронтиращи. И хората, увеличава се църква да се увеличава. Един пастор каза, взимам твой пример. Викам, не дей, ще се разпадне църквата. Това е благодат. Това е благодат. Слагаш регистрация, преместваш часа, преместваш локацията, повече хора идват. Някой казва, ще пробвам и аз. Не дей, ще се провалиш. Това е благодат. Не е чудо да тръгнеш надолу. Това е закон. Когато ходиш нагоре, това е благодат. Не взимай кредит за това, което Бог е направил в живота ти. Затова почивката е супер сила. Затова почивката е свръхестествено. Затова почивката е най-висшата форма на проявление на вяра. Защото какво казва почивката? Почивката казва, това, което съм и съм постигнал, не е благодарение просто на моя труд, а е благодарение на Бог. Затова аз мога да почивам в Бог и да спа спокойно, че всичко е наред. Защото не дойде от мен, а дойде от Бог. Ако е дошло от мен, аз трябва да съм през цялото време в колелото на хамстера и да работя. Защото спра ли да работя, спират резултатите. Но ако от Господ. Дори и да спра, Господ продължава да работи за мен. И даже ако си наистина супер напреднал в откровенията, които преподава пастор Максим и Библията, ще разбереш, че всъщност понякога се изисква ти да спреш, за да Бог да почне. Проповед. Тоест, ти си казваш сега, Боже, моля те, вземи живота ми. Пастор Кирил, ба за малко, ела бързо да го илюстрираме. Пастор Кирил, моля те, вземи тази чаша вода, вземи я. Моля те, вземи я. Вземи я от мен. О, Господи, аз ти се доверявам. Вземи я. Вземи тази вода от мен. Моля те, вземи я от мен. Вземи я, пасторе. Вземи я. Вземи тази вода. Пея ти. Правиме цели песни. Вземи тази вода. Давам ти хвала. Вземи я, вземи я сега. Няма, нищо не става. Какво чака той? Какво чака той? Да пусна!
Бог не може да вземе нещо от теб, което не си пуснал. О, давам ти, давам ти. Какво даваш? Ти го държиш със всичка сила. Това е добро получение. Бог каза, иди за няколко дни, почини си и свърши няколко неща, които искам да свършиш в Америка, подготви нещата, за да има пробуждане в Америка. Викам, окей. Отивам, обаче, кога да отида? В началото на новата година. Викам, чакай сега, господин Господ. Ти като мой работодател, не смяташ ли, че не е стратегически правилно? Тук, що сме влезли в нова сграда, текат ремонти. Точно тогава е един месец да ме няма в църквата. Може би това няма да повлияе благоприятно на всичко, което правим в твоята църква. Господ казва, не мисли чак толкова. Добре, какво ще правя там? Ще видиш. Вземи билета, всичко ще видиш. И аз казвам, окей. Отивам, ставам и го правя. Отивам. Се чуда. Какво ще стане сега? Какво може да стане? Ако нещо е дадено от Бог, когато спреш ти да работиш по това нещо, легион ангели го работят. Три недели отсъствах от църквата. Първата неделя бяха пълна служба. Втората неделя по-пълна. Третата неделя още по-пълна. Четвъртата неделя, когато се върнахме, е хипер-мега пълна. Бог казва, виждаш? Релакс. Затова мисля да давам повече време на църквата без мен. Шегувам се, спокойно се. Спокойно. Гледаш църквата, лидерите, всичко се развива. Казвам, Боже, аз въобще нужен ли съм? Бог казва, разбрали? Ти си мислиш, че ти правиш целият живот да се случи. И по този начин крадеш славата на Бог и си създаваш проблеми. В момента, в който ти кажеш, сега ще тази неделя ще си почина, няма да отговарям на телефона. Чуй, не казвам, ако има пожар, имаш ресторант, има пожар в ресторанта ти. В неделя ти пишат, има пожар в ресторанта ти. Моля те, отиди да гледай да управи си. Нали? Защото дори Исус каза, когато го питаха, ако магарето ни падне в съботен ден, какво да направим? Исус каза, извадете го. Нали? Не каза, празнувайте съботата. Съботяни. Каза, отивайте и почвайте да вадите магарето. Но, когато разбираме закона, кажи закона, и благодата, кажи благодата, това не ни пречи да направим екстракция на принципа. Защото принципа, който е истинен в закона и в благодата. Така че, ако аз не мога да си почина понеделник, да кажем, понеделник ми е деня, който трябва да почина, но имам един куп неща да реша в понеделник, може да не почина в понеделник, но трябва да дам един ден почивка, може би в събота. Или друг ден от седмицата, който да каже, окей, този ще е деня, в който аз ще легна и ще спа в бурята. Казвам ти, когато ти вкараш твоя живот в божествен ритъм, когато ти се научиш да почиваш в Исус и да се доверяваш на Исус, ти ще преживееш ниво на вяра и наслада и благословение, което никога не си преживявал.
най-сетне ще можеш да вземеш тия парички, които си изкарал, и да си спокоен, да обядваш и да се смееш и да бъдеш със семейството ти. Най-сетне ще можеш този апартамент, за който си се трудил да си го купиш, да легнеш в него и да спиш спокойно. Най-сетне ти ще стигнеш до това място, в което не просто ще имаш нещо, а ще изпитваш наслада в живота. Имам ли някой в църквата днес, който казва... А, ръкопляскането ви днес отнема само телевизионното време. Принципа на почивката какво казва? Казва, че първата стъпка към духовното робство е преангажираност. Не знам дали си записвате. Някои от тези неща ви ги казах, но ви ги повтарям, за да си ги запишете този път, защото миналия път не ги записахте, много силно пляскахте. Номер две. Заетостта всъщност пречи на продуктивността. А, объркахте ли се вече? Тоест ти си мислиш сега, о, аз съм много продуктивен, защото съм много зает. Не. Погледнете ме за момент, вижте. Активност не е синоним на продуктивност. Аз мога да бъда много активен. Вижте колко съм активен. Но не съм продуктивен. И мога да бъда и много по-малко активен. Но да бъда продуктивен. Тоест ти не мериш само колко шаваш, мериш колко резултат има. Днес ние живеем в свят, в който колкото повече шава един човек, мърда, вижте го, стори от този магазин, стори от този ресторант, снимам храната тук, снимам се така, бачкам здраво. Дори докато си правя селфи в туалетната, бачкам. На пътеката се снимам. Мултитаски. Заетостта е проблем с продуктивността. Най-големите специалисти в сферата на креативността са доказали, че всъщност в онези 30 минути до час, в които ти преживяваш скука, защото нищо не правиш. Кога за последно ти е било скучно? Чуй, можеш да свържеш последния момент, в който си се почувствал скучно, с последния сезон, в който си имал най-креативните ти идеи. Защото се изисква умът ти да стигне до определено ниво на покой. Да излезе от определена заетост, за да бъде ангажиран с нещо. За някой от нас се случва случайно. Примерно, първият път, когато на мен това ми се случи, беше преди да замина за библейски колеж, преди толкова много години, за първи път ми се случи, бях на 18. Тоест до 18 годишна възраст. Аз не можех да осъзная как се вкарвам в тази зона. Отидох при замина на гости, на един мой роднина живее в едно село. И в това село, само в центъра на селото, на определена маса, на определено място, имаше интернет. Не интернет, извинете. Обхват. Сгричах думата. Тоест, ако аз исках да си проверя Фейсбука или да направя нещо, трябваше да отида в центъра на селото, на определената маса, на определения стол, за да хвана обхвата. А, първия ден, като отидох, си казвам, край, аз тук умирам. Това е края на живота, разбираш. Свърши. За един млад човек. Какво да правя? Дай ще прочита малко, ще се помоля, ще се наспа. Ма то, брат, чист въздух, ти след 7 часа сън се събуждаш като ренегат. Не си пил кафе, имаш чувството, че си пил 5 кафета. Сила да ти гърми. Все едно си пил сълзите на враговете. Не ми се плаща, не ми се плаща за тази реклама, не ми се плаща. Просто съм фен. Днес има проповеди, има откровения, които днес проповядвам, които тогава ми се дадоха.
И когато четете за живота на Господ Исус, ще видите, че в един момент, когато Той стана най-популярен, евангелистите започват да ни показват, че Той бягаше от тълпата и отиваше на уединено място. Той се криеше от хората. Искам да си представите. Това, ако някой проповедник ме слуша, дори не мисля, че може да ти е минало през ума. Църквата ти почва да расте, почваш хората да те слушат, ставаш по-популярен и ти почваш да се криеш. Вместо да кажеш, нека отворим още една служба, нека да служим на повече хора, ти почваш да се криеш. Защо? Защото Исус знаеше, че тайната на силата в публичното пространство е почивката в личното пространство. Той се криеше. Ние виждаме това на друго място с един евангелизатор, единственият пример в Новия Завет за евангелизатор Филип, който целият град Самария се разтърси от съживление и той остави съживлението и тръгна да ходи по някакъв път. И докато ходиш по този път, изведнъж се срещна. Той сигурно се чуди, какво правя тук? Как оставих най-голямото... Аз не познавам евангелизатор днес, който остави държава, в която има съживление, за да ходи. Но благовества на един човек. И през този един човек благовестието стигна до цял регион. Тоест, това, което ти си мислиш, че е много активност и много резултатно, може да се окаже абсолютно безполезно. Не знам дали си водите записки. Номер 3. Говорим за принципи, нали? Уча ви как да си почивате в бурята. Не става дума за баланс, а става дума за какво? Говорете ми за какво става дума? Защо говорим за ритъм? Заради номер 4. Защото прегарянето е тялото, което си взема своето. Тоест, ти не можеш през цялото време да си на 100 от 100 и да мислиш, че тялото ти в един момент няма да каже дай ми сега обратно. Ботничокът му каже, тялото си води записки. Номер 5. Да не почиваш е гордост. Бог си почина. Ти казваш, Бог почива. Бог почива, аз не почивам. Виж ме какъв съм здрав. Да не почиваш е гордост. Почивката, записвате ли се или само аз мисля, че трябва да се записвате? Почивката трябва да започне преди умората. Не, ти не си почиваш, когато се измориш. Ти си почиваш преди да се преумориш. Защото в момента, в който се измориш, ти вече си станал уязвим за дявола. И ако живота ти е в добър ритъм, ти никога не стигаш до преумора. Защото точно когато трябва вече 6 дни си работил здраво и точно когато вече трябва дявола да дойде да те атакува, защото енергията ти е паднала, ти точно тогава влизаш в почивката. Не сте тук днес. Преди да си на минус, ти вече си започнал да се зареждаш. Тоест не искаш батерията ти да пада. Искаш в момента, в който виждаш, че батерията ти е на 10%, да се включиш в зарядното на почивката. Номер 6 ли е? Докъде сте стигнали до там е? Почивка без работа е мързел и работа без почивка е работохолизъм. И двете са грях. Може ли да кажеш това? Почивка без работа е мързел и работа без почивка е работохолизъм. И двете са грях. Знаете ли какво означава грях? Грях означава да пропуснеш целта. Тоест, работохолизма пропуска целта, точно колкото мързела пропуска целта. Принципи. Неделя е първия ден от седмицата. Номер 7. Когато посветиш първото, откупваш цялото. За да не става много дълга поредицата, ви ги казвам някакви такива неща, си ги запишете да ги мислите. Другия път е финал. Неделя е първия ден от седмицата, когато посветиш първото, откупваш цялото. Какво означава това? Това е закона или, понеже не сме под закона, принципа на първородното. Бог каза на израелтяните,
Когато ви се ражда първо, мъжко, отделете го за Бог. Защото ако вие отделите първото за Бог, цялото се откупва. Тук ли сте днес? Тоест, ако аз имам 10 от каквото иде, 10 лева или 10 крави, тук ли сте днес? Или 10 часа време, тук ли сте днес? Или 7 дни в седмицата. Принципа на първото е, че ако дадеш първото на Бог, цялото се откупва. Затова, когато си дадеш десятъка, си по-благословен от човека, който си е свил десятъка. Защото 100% под проклятието на закона не могат да се сравняват с 90% на благодат. Давайки първото, откупваш цялото. Бог им казваше, отделяш ли първото, откупваш цялото. Отделяш първото животно, откупваш цялото стадо. Отделяш първия ден, откупваш цялата седмица. Отделяш първите приходи, тук ли сте днес? Откупваш всички останали приходи. Тоест, когато ти започнеш седмицата с почивка, преди да кажеш каквото и да е, ти казваш, Бог е велик, Той е в контрол, целият ми живот е в Неговата ръка и аз няма да се тревожа. Затова неделя е деня на Господа, затова неделя е деня за църквата, затова неделя е деня за семейството. Би трябвало да ръкопляскате тук. Това е деня. Номер 8 или 9. Исус е нашата събота, в Него си почиваме от своите дела. Исус е нашата събота, в Него си почиваме от своите дела. Номер 10. Някой казва, аз имам само 8. Еми, ще слушаш записа. Работа, служение и поклонение е една дума в Библията. Говорихме за това миналия път. Кажи, работа, служение и поклонение е една и съща дума. Зависи къде слагаш ударението. Авода или авода, няма значение. Думата е една и съща и думата означава в един контекст работа, в друг контекст поклонение. Миналия път ви го показах. А в трети контекст означава служение. Същата дума. Тоест, когато Бог погледне твоята работа или твоето служение или твоето поклонение, Той не вижда разлика. Защо? Защото ти си посветил твоята работа на Бог, точно колкото си посветил песента, която преди малко пеехме в хвалението на Бог. И когато това е сърцето ти, отиваме към следващото нещо, което трябва да си запишете. Исус ни изкупи от проклятието. Работата ни е откупена, когато я посветим на Бог. Исус ни изкупи от проклятието. Работата ни е откупена, когато я посветим на Бог. Какво означава това, пастор Максим? Означава, че когато ти работиш, да кажем, че си строител, ако ти строиш със сърце, което се прекланя пред Бог, ти не строиш по същия начин, по който строи другия човек. Ще се опитам да ви го обясня. Той може да е по-добър от теб. Може да има повече контакти от теб. Може да е работил това повече от теб. Не това е определящо. В момента, в който ти кажеш, моята работа е посветена на Бог, Бог има правото да откупи твоя труд. И сега твоя труд не е под проклятието на закона. Тоест, ти работиш с лекота това, което хората работят с пъшкане. Това, което хората постигат години, с години ти го можеш да го постигнеш с Бог в месеци. Защо? Защото твоята работа е откупена. Ти с Бог можеш да постигнеш много повече от някой, който е много повече от теб, но няма Бог. Къде е обаче уловката, казах го и миналия път? Уловката е, следваш ли принципа? Посветен ли е твоят труд на Бог сърдечно? Защото ако твоят труд не е посветен на Бог, тогава ти си също под същия закон, по който другите хора работят. Така че вместо ти да си казваш, о, сега минавам през това, пастор Максим, говориме за довършване на сградата, нека само да се оправя с тия финансови проблеми, които имам и тогава.
Нека имам малко повече време и ще идвам на служба. Нека имам малко повече пари и ще давам за благотворителност. Нека стана малко по-възрастен и ще напиша книгата. Казах на една моя приятелка предприемач, тя ми казва, нека стана поне на 50. И аз си казах, откъде знаеш, че станеш на 50? Тя ми гледа и вика, Макс, не дай така. Викам, не, не ми казва и не дай така. Утрешният ден не ти е гарантиран. Но ако направиш правилното днешно днес, шансовете ти да имаш утре се увеличават експоненциално. Тоест, твоята работа не е да се тревожиш за утре. Твоята работа е да правиш това, което знаеш, че е правилно днес. Би трябвало да ръкопляскате. Днес, ако чуеш гласа на Бог днес, не закоравявай сърцето си, казва, но откликни на Неговия глас, който ти казва, почивай. И така учениците викат, Спасителю, не те ли е грижа за нас? Вижте ги. Това сте вие. Това сме ние. Така ли е, говорете ми? Всички сме много вярващи до момента, в който бурите дойдат. И е много неприятно, защото ти ги гледаш вълничките, как влизат в твоята лодка. Не в лодката на твоя комшия. И си казвай, чакай сега, аз съм в пробуждане. Слушам Божието Слово, моля се, защо вълните са срещу мен? Точно заради това. Вълните се устремиха срещу Словото. Словото, което почиваше в лодката. Словото, което каза, отиваш на следващото ниво. Словото, което каза, тази начин ще се промени. Словото, което каза, твоето семейство ще пробие. Словото, което каза, ти няма да си роб. Словото, което каза, ти ще си първия в твоята кръвна линия, който ще управлява, който ще води, който ще бъде лидер. О, ако ръкопляскаш, ръкопляскай, като че разбираш. Дойде срещу кое? Срещу Словото. Вместо да се сърдиш на собственото си пророчество и да казваш, ето, пастора ми пророкува и сега имам проблеми. Трябва да вземеш това Слово и да направиш това, което Исус направи. Тук ли сте днес? Исус се изправи и вместо да говори за бурята, промених ви живота току-що. Вместо да говори за бурята, той говори на бурята. Ето как ти ще печелиш битки духовно. Вместо да говориш за бурята, ще говориш на бурята. Вместо да говориш за проблема, ще говориш на проблема. Вместо да се оплакваш от болестта, ще говориш на болестта. И ще кажеш, болест, аз ти говоря в името на Исус. Буря, аз ти говоря чрез властта на Святия Дух. Отпочинал и свеж, наспан и помазан. Аз вземам власт над всяка турбуленция. За да владееш турбуленцията в света, не трябва да има турбуленция в теб. Исус каза, княза на този свят идва, но той няма нищо в мен. С други думи, няма повод да ме закачи. Няма нещо в него, което искам и няма нещо в мен, което е от него. И когато ти си почиваш в Бог, когато ти се научил да почиваш в вяра, о, Боже мой, бомба ще падне на това място. Когато ти се научил да лягаш и да спиш спокойно, не защото нямаш проблеми, а защото имаш Исус. И вярваш в Исус повече, отколкото вярваш в твоите проблеми. Когато ти си се научил да не говориш за обстоятелствата, а да говориш на обстоятелствата. Да ви кажа ли какво стана? Това е разширения превод на Максим Асенов. Бурята отихна, Исус им се скара и отиде отново да легне. Лестър Самра отишъл на мисия в Тибет, Господ го изпратил и една вечер усетил как леглото му се мести. На едната страна, на другата страна, на едната страна, на другата страна. Стаята му цялата трепери, усетил зло как влиза в стаята му. И се обърнал и видял, че дявол е там. И казал, а, ти ли си? Махни се сега в името на Исус. И си легнал.
И след малко осъзнал, че леглото му е по средата на стаята и казал: не, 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 върни се, върни ми леглото обратно. Ей! Когато си починал в Исус, властта ти е там. Преценката ти е права. Силата ти е напълна. И когато ние погледнем мъже на вяра в Библията, какво виждаме? Ние виждаме същото нещо. Яков бяга за живота си, защото брат му иска да го убие. И по пътя казва: трябва да легна си почина. Няма легло. Тука ли сте днес? Когато си правиш легло. Когато знаеш как да си направиш легло. Ти си някакъв мастър на вярата. Когато знаеш как да се накараш себе си да си почиваш. Ти си някакъв наистина много духовен човек. Човека си взе камък и си легна и си направи легло. И Бог му говори и промени целия му живот. Когато Даниил беше заплашен, че ще бъде яден от лъвове, хвърлиха го в рова с лъвовете. Даниил казва на единия лъв: лъвче, легни тук. И Даниил легна и се облегна, аз си го представям, на единия лъв си сложи главата, на другия лъв си сложи краката. Някои от вас ще се облегнат на проблеми. Ей! Знаете ли? Даниил беше в пост. И беше толкова силен неговия пост, че когато той влезе в ямата с лъвовете, лъвовете също влязоха в пост. Твоето състояние... аз се опитвам да проповядвам. Твоето състояние. Твоето състояние. Човека такъв пост имаше, че лъвите го видяха, казаха: този е в пост, нека пости ми ние с него. И Бог му проговори там, в тази яма. Йосиф! Земния баща на Исус! Разбра, че годеницата му е бременна. Представяте ли си какво усеща един човек, който разбира, че жена му е изневерила? Това е в негови ум. Той си мисли: тя ми изневери. И Библията казва: вечерта, когато си легна да спи, ангел от Господа му се яви. Ако беше плътски, като повечето хора днес, нямаше да спи от проблеми. Нямаше да може да заспи от болката и огорчението за това, което му се случва. Щеше да абортира, може ли да проповядвам днес, собствената си съдба и потенциално да повлияе на съдбата на Месията, само защото не може да си легне да спи. Да си легнеш и да почиваш е нещо свръхестествено. Казах свръхестествено. Легна и Бог му проговори. И три пъти Бог спаси живота на Господ Исус Христос чрез Йосиф, защото Йосиф имаше добър сън. Да ви кажа ли една тайна, която никой не ви е казал? 1/3 от моментите, в които Бог ще ви говори, ще бъдат докато спите. Защото 1/3 от живота ви е прекаран в сън. И 1/3 от Библията говори за сънища. И ако вие нямате добър сън, вие сте махнали 1/3 от възможностите на Бог да ви говори. По-динамично, хайде! Петър беше научил урока. Открих тая година с тая проповед. Няма да я проповядвам пак. Петър беше научил урока. Библията казва: гласят го за обезглавяване. На другия ден палача е там, всичко е готово. Петър ще умира, вкаране в най-гадната килия. И Библията казва: през нощта Петър си беше легнал. Чуйте ме, той не беше легнал. Даже се беше съблякал. Не сте тук днес. Петър толкова беше научил урока. Библията казва: човека се е съблякал, аз си го представям как се е навил дрехите и се е легнал. Що за маняк? Що за бачкатор? Що за вярващ човек? Казва: утре ще ме убиват. Нека поне да спа една хубава нощ. Навърча си дрехите, легна си в килията, все едно си направи хотел в килията. Библията казва: ангела дойде през нощта и го събуди. И казва: облечи се!
Петър тръгна се облича, ангела вика, бързо бе. Той тръгна след него, чак като стигна до дома на вярващите, разбра, че това е било, не е било сън. Всички врати пред него бяха отворени. Защо Петър не се очуди, че всички врати се отварят? Защото когато почиваш, всички врати се отварят. О, би трябвало да викате, хора. Дойде буря, водена от духа на Аполон, за да убие апостол Павел и да не стигне до това да свидетелства в Рим. И в Библията казва, че докато вечерта всички се пореха с бурята, апостол Павел спа. Не сте тук днес. В корабокрушението апостол Павел почива. И на сутринта стана и каза на капитана, спокойно, защото с нощи до мен дойде ангела на Господа, на когото служа и на когото съм. И ми каза да не се тревожим. Всичко ще бъде наред. Кораба ще се щупи, но всички ще оживеете заради мен. Понеже аз знам как да почивам с Бог. Нито един от вас няма да почине. А, ще го хванете след 40 години. Понеже аз знам как да почивам в Бог. Нито един от вас няма да почине преди времето си. О, би трябвало да ръкопляскаш и да викаш. Ей! Можем да говорим за много светии, но трябва да разберем това. Библията казва, в последни дни ще излея духът си на всяка твар, казва Господ. И един от белезите на изливането е сънуване на сънища. И ето го въпроса ми. Как ще сънуваш сънища, ако не можеш дори да спиш? Дявола знае, че тази вечер Бог иска да ти говори. Една от основните причини да не помниш сънищата си е, че спиш твърде малко. Или си преуморен. Недоспиването е един от най-големите фактори за деменция. Докато спиш, неща се запазват в ума ти и послания се свалят от друго измерение. Докато почиваш, Бог ти дава това, което ти трябва за битката. Исус Навин разбра и Библията казва, той застана и се поклони там. Хората се чудят, откъде взе цялата стратегия, че ще обикалят 7 пъти, как ще викат, какво ще правят, докато беше там. Когато ти си на колене, когато ти почиваш в Бог, когато ти спиш, Господ ще ти даде цялата стратегия, как да водиш битките си успешно. Не просто да ги водиш по-човешки, а да ги водиш с духовна сила. Понякога е по-просто, отколкото си мислим, но понеже не знаем, понеже не ни е отворено окото на духа, не сте тук днес. Понеже душата ни е преуморена и духа ни не може да хване посланието, което Бог дава от умората на тялото. Бог казва, научи се да почиваш. Почивай в бурята. Те не знаеха, че това е проповедта ми днес. Пастор Тери не знаеше, че това е проповедта ми. Но това е песента. Издигни ръцете си и го кажи. Прибежище от бурята, в теб съм защитен. Здравейте, скъпи приятели и партньори на Църква Пробуждане. Толкова съм щастлив, че мога да запиша това видеообращение от мястото, за което в рамките на една година събрахме първоначална вноска. Мястото, което заедно с екипа ни и вашите щедри дарения за по-малко от един месец превърнахме от пространство, лишено от живот и изпразнено от смисъл, в място на надежди и мечти, където животи се променят. Това не е края. Това е само началото за нас. Разбира се, ни предстои да изплатим тази сграда,
Но освен това, сме си сложили 5 основни цели до края на август месец, когато ще бъде официалното откриване на Център Пробуждане. 5 неща, които искаме да направим, са: номер 1, да решим отоплението на сградата, номер 2, да сменим дограмата, номер 3, да направим изолацията, номер 4, сцената и осветлението, и номер 5 е нов звук за това пространство. Всички тези неща изискват немалко ресурси заедно с нашия екип и цялото семейство на Пробуждане. Сме толкова благодарни и щастливи на всеки партньор и всеки човек, който е решил да даде не само веднъж, но да се посвети месечно да подкрепя фонд сгради и особено този проект, Център Пробуждане. Точно сега ще излязат линкове на екрана и, разбира се, в описанието, които ще ви помогнат да се включите. Не само като еднократен дарител, но като партньор за завършването на този Божий дом. Благодаря ви още веднъж за щедрата подкрепа и очаквам да ви видя наживо в Център Пробуждане.